Мечтаете ли за трофеен пентхаус с гледка към Черно море? Ава Солис представя единствен по рода си пентхаус с гледка към Марина Порт Созопол. Насладете се на 522 квадратни метра лукс, разпределени на две нива с директен достъп чрез асансьор. Пълна дневна зона, кухненски бокс, трапезария и хол, всичко произведено по индивидуален дизайн, висококачествени мебели. Дарен интериор, внимание към всеки детайл и уникална гледка от всяка стая. 3 спални и 3 бани и 3 тераси с изумителни гледки към Черно море. Пентхаусът разполага с 3 паркоместа в наземния гараж на сградата. Релаксирайте на терасата с басейн и се любувайте на залеза над яхтеното пристанище. Свържете се с нас за повече информация и огледи. Това е вашият нов дом в Созопол.